Първият представяме гостите от Холандия и нашия отбор от Варна. Ще молите ли всички заедно? И видим ли лицата? Очакваме да така не първата победа. Втори мач, втори път. Турнир за титлата на Европейската хандбална федерация. Уважаеми приятели на хандбалната магия, нека послушаме гостите от град Волендам, хандбален клуб Грас Холандия. Капитан на отбора номер 15, Фрид Дик. Фрид Дик, капитан на отбора. Номер 1, Вебер Яров. Номер 2, Ван Юн Валтер. Номер 4, Хирштен Патрик. Номер 6, Янсен Феликс. Номер 7, Перес Марко. Номер 8, Шилдер Топ. 9, Мухич Амел. 10, Шнайдес Яспер. 11, Вебер Франк. 12, Капел Марти. 13, Адмирал Нико. 14, Бонжан. 18, Кондърс Бари. Официални лица на Грас Волендам. А. Портенген Петър. Б. Вандър Янхен. И С. Ламес Рудеркам Нел. Отбора на многократните шампиони и носители на Купата на България от Лондик Медалекс Бил. Отбора номер 8 Станимир Казаков. Номер 4 Никола Карастиран. 5 Чантар Черни. Здравейте, почитатели на спорта! Включваме се пряко в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна, откъдето ще проведем, може би, най-важният хандбален матч за годината на клубно ниво, разбира се, между шампиона и носителя на купата на страната при мъжете. Варненския Локомотив Металекс Билд и холандския Волендам. Двубоят е среща реванш от втория кръг на турнира за Европейската хандбална федерация. При успех, казвам при успех, и надявам се всички вие пред телевизионните екрани и тук около 1000 зрители в зала Конгресна ще стискат палци за българския шампион да постигнат най-големия успех на клубно ниво, а именно преминаването в трети кръг, което се явява равно на груповата фаза на футбола в турнира за купата на УЕФА. Ще наблюдавате, надявам се, наистина интересни 90 минути. Ето и тези, които ще играят основна действаща роля в следващия час и половина. Гостите от Грас Волендам, Холандия, ще ги различавате добре в бяло и оранжево. С номер 1 Юрун Вебер, с номер 2 Валтер Фанату, номер 4 Патрик Керстем, 6 Феликс Янсен, 7 Марко Беерс, 8 Том Шилдер, 9 Амел Мухич, 10 Яспер Снайдерс, 11 Франк Вебер, 12 Мартен Капал, 13 Нико Адмирал, 14 Ян Бонд, 15 капитана Дик Тайп и номер 18 Бари Кундерс. Старши треньор на гостите от Холандия Петър Портенгем.
Русия. Ето и избраниците на треньорския щаб на Локомотив Метелекс Билд. На скамейката отбора ще бъде воден от Евгений Китанчев и Кирчо Василев. С номер 4 Никола Карастоянов. С номер 5 Чавдар Чернев. С номер 6 Светослав Бошков. С номер 7 единствената изненада в състава юношата Станислав Добрев. С номер 8 Станимир Казаков, капитан на отбора. С номер 9 Веселин Станков. Номер 10 Йордан Михайлов. Номер 11 Пенчо Рачев. Номер 12 Иван Иванов. 14 Мирослав Владков. 15 Христо Йорданов. 16 Пламен Иванов. 17 Димитър Пламенов. 20 Милен Стоянов. Съдии на днешната изключително важна среща за клубния хандбал на страната са турските рефери Зия Даваслегил и Рифат Пала, дежурен делегат на Европейската хандбална федерация Михаил Киселев от Русия. Така, уважаеми почитатели на спорта и на хандбала, единствено по телевизия МСАТ ще може да наблюдавате наистина един, надявам се, исторически матч с успешен край за българския отбор, който да покаже, че излиза вече от миманса на този спорт в Европа. С първия матч, както повечето от вас знаят, българският шампион загуби с 22-24. Според регламента на ЕХФ е необходима победа с 3 гола или ако случайно се стигне до успех само с 2 попадения, той да бъде по-малък 23-21, 22-20. Смисъл такъв, че гостите отбележат по-малко от отбелязаните наши 22 гола в Холандия. Лично аз обаче се надявам, че няма да се стигне чак от такива математически сметки и варненския отбор, който днес ще защитава честа на хандбалната школа на България, ще успее да премине в така бленувания трети кръг на турнира за Европейската хандбална федерация. Ето и тези, които започват двобоя. С номер 12 на вратата за холандците Мартен Капал. С номер 4 Патрик Керстен. С номер 9 Амел Мухич. С номер 8 Том Шилдер. С номер 7 голмайсторът Марко Беерс. Обърнете внимание на високия, близо 2 метра Марко Беерс. И с номер 15 капитана Дик Тайп. Също така и с номер 18 Бари Кундърс. Виждате, че на полето са и мажоретките на хуманитарната гимназия Константин Преславски, които внесаха допълнителен колорит и оживление на трибуните. Надявам се вече повече от 1000 души да влязат в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта, да подкрепят нашия шампион, който започва в състав на вратата 12 номер Иван Иванов, 4 Кара Стоянов, 15 Йорданов, 14 Владков, 20 Стоянов, 5 Чернев и 6 Светослав Бошков, който бе единствен под въпрос за този двубой, след като преди 3 дена точно искал очеглезена си, но в крайна сметка медицинския щаб успя да го вдигне на крака. Всичко е готово за начало на този двубой, който аз лично се надявам да се превърне в един истински спортен празник за любителите на хандбала във Варна, а и в цялата страна. Последни секунди преди началото на матча. Първа атака на Кас. Прозвуча и началният царийски сигнал на този двубой, който, както вече ви казах, ще повторя още веднъж, е поверен на турските съдии Зия Даваслегил и Рифат Пала, дежурен делегат на Европейската федерация по хандбал Михаил Киселев от Русия. И първа атака на българския шампион в синьо-черен екип Христо Йорданов към Чавдар Чернев и 1-0 за Локомотив Метелекс Билд. Добро начало за българския шампион. Марко Берс, добра блокада и игра в защита.
Да видим сега ще успее ли втората атака на варненци. Чернев към Христо Йорданов, подхлъзна се. Все пак топката остава в притежание на българския отбор. Смяна, Милен Стоянов отстъпва мястото си на опитния капитан Станимир Казаков, който сега ще се опита поне да пробие в центъра на отбраната на холандците, които виждаме, че играят 6-0. Наредени малко пред 6-метровата линия. Ефектно изпълнение сега, да видим какво ще направи Чернев към Бошков. Опит. Много добра игра на също така много стабилния страж на холандците Мартин Капал. С номер 7 Беерс. Четвърти Керстен. Отново Беерс. Много ми е интересно как ще започнат холандците този двобой. Имах възможност да наблюдавам първата среща в Волендам. Разчита предимно на ръстовото си превъзходство холандците. Ето и сега мощен изстрел на капитана Дик Тайп. Резултатът е изравнен. Гол на Жилберт, гол номер 8. Изравнява резултата. Първо равенство 1-1. Време за гол. Да видим сега как ще реагират българските хамбалисти. Карастоянов е свободен по дясното крило. Не го видя обаче Христо Йорданов и бе фаулиран от влезлия с номер 10 Яспер Снайдерс. 9-метрово хвърляне. Търсим изгодна позиция за стрелба. Водков може би ще завърши. Да, добро изпълнение на Миро Водков. И 2-1 за Локомотив Металекс Билд. Виждате колко бързо изпълнява центъра гостите от Волендам. Сега Рифат Пала, турския рефер, е видял нарушение на Миро Ватков. 9-метрово хвърляне в полза на Крас Волендам. През центъра се опитаха и успяха. Том Шилдер бележи отново равенство 2-2. Грубо нарушение на номер 7 Марко Беерс. Много важен момент. Може би най-важният играч за гостите от това положението, което видяхме в първия двобой. Тогава от 24 победени за Крас Волендам, Беерс отбеляза 11, почти 50% от голове екип на холандците. Нарушението обаче бе извършено малко преди полето на гостите. 9-метрово хвърляне само за Локомотив Металекс Билд. Чавдар Чернев, добра игра на Мартин Капал. Виждам, че постоянно се увеличава публиката в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта, които явно са се слушали в призива не само на нашия екип от телевизия МСАТ, а и на президента на Народната ни федерация Александър Евтимов, който е тук и стиска палци заедно с всички почитатели на този спорт, да успеем най-сетне да прекрачим този прословут трети кръг турнира на ЕХФ. Атака по лявото крило сега за Крас. Мисля, че пасив трябва да бъде оценен тук. Дълго разиграване. Капитана Дик Тайп опита се, но Иван Иванов бе на своето място и внимаваше. Добре се измисли Чавдар Чернев, но бе задържан. И въпреки, че успя да отправи удар, нарушението си бе факт. Неприятно падна там холандски хамбалис. Медицинското лице е на терена. Трябваше тук Чернев да бъде малко по-концентриран и да успее да преодолее. Виждаме сега, че Кирчо Василев го е привикал на резервната скамейка и го успокоява. Том Шилдер получава и жълт картон за грубата си изява срещу Чавдар Чернев. Холандците продължават да атакуват с човек по-малко.
Да видим сега с 5 души как ще успеят. Измъкна се Шилдер, който пък явно днес ще бъде на върха на атаката на Крас Волендам. Добра игра на Иванов. Продължават с 5 души да тормозят и сега гредата спаси Иван Иванов. Кара Стоянов. Грубичко тук се послужи Бари Кундърс. Чернев отново избърза и Мартин Капел. Сега опит за дълго отдаване. Иван Иванов, националният ни вратар, успя да излезе на време, пресече този пас. Възможно за контратака. Владков към Бошков. Забавиха се тук нашите, можеха да завършат по-бързо. Ядосва се Чернев, има за какво. Не можахме да се възползваме по най-добрия начин от численото си преимущество на терена. Доста грубо според мен. Отново Том Шилдер. Този път добре се измъкна Миро Владков и отново Том Беерс. Марко Беерс нарушава правилата. Опитва се да иска обяснение от съдията Рифат Пала. Знаем до какво водят тези спорове. Доспа в полза на Локомотив Метелекс Билд. Владков срещу отлично изпълнение на Миро Владков. Втори негов гол и отново извежда българския отбор напред 3-2. Много важни са тези първи минути и както заяви наставникът на домакините Евгений Китанчев, ако успеят да се оттърсят по-бързо от сковалото ги напрежение, хамбаристите на Локомотив Метелекс Билд ще покажат наистина по-голяма част от своите възможности. Сега виждаме гиганта, 2 метра и 16 или 2,18 е висок, номер 13 в отбора на Крас Волендам, Нико Адмирал. Наистина ръст достоен за баскетболист. Много интересно как ще бъде опазен той в центъра на нашата отбрана. Миро Владков за сега се е взел с неговата опека. Марко Беер се измъкна и отбеляза първия си гол. Ново равенство, 3-3 в тази 8 минута на двобоя. Наистина доста оспорвано започна този двобой. Не трябва да се подвеждаме по начина на игра на холандците. Трябва да се опитат нашите да наложат своя стил на игра. Това се опитват да подскажат от скамейката Кирчо Василев и Евгений Китанчев. За сега обаче възпитаниците им не изпълняват точно това, което се иска от тях. Най-после своя специалитет успя да приложи и Светлио Бошков с първия си гол. Отново гол аванс за Локомотив Метелекс Билд 4-3. Протести сега на наставникът на гостите Петър Портенген. Много добра игра сега на нашия страж Иван Иванов. Възможност за контратака и Чавдар Чернев вдига публиката на крака в зала Конгресна. Втори гол за Чавдар Чернев и 2 гола аванс, 5-3, с което вече заличаваме предината на Крас Волендам. Сега отново бе изпуснат номер 4 Патрик Керстен. Жълт картон и предупреждение за Светлио Бошков. Задържа наистина Патрик Керстен и доспа 7 метра отхвърляне в полза на Крас Волендам. Ще изпълни Марко Беерс с номер 7. Ние пък ще си скрием палци Иван Иванов да успее да разгадае неговия удар. Не успя, за съжаление. Второ попадение на Марко Беерс. 5-4 за българския шампион. 1/3 изминава от това първо полувреме. Чернев много активен в центъра на нашето нападение. Фаулиран бе Христо Йорданов, да, макар и късно бе отбелязано това нарушение.
Очаквам мажоретките да сливат публиката. Мажоретки ли сте? Чувате и аплодисментите сега на феновете на хандбала във Варна. Виждам, че и рота войници вече подкрепя носителя на купата на страната. Добро изпълнение на Чавдар Чернев. Много силен матч сега за него. Трети негов гол и 6-4. Продължаваме да поддържаме след тук 2 гола. Крачки на Марко Берс. Възможност за контратака. Забавиха се тук. Стоянов все пак много тегично изпълнение и мал шанс на пречната града. Последна преграда след удара на Никола Карастоянов. Трябваше малко по-прецизен да бъде тук Никола Карастоянов. Все пак е твърде рано да съжаляваме за такива пропуски, да мога, разбира се, не се окажат фатални за крайният изход. Много добра игра сега на Миро Ватков, открадва топката сам срещу вратаря. Ще успее ли? Да! Гол на Миро Ватков! Трети негов гол. 7-4 и вече при този резултат не искам да дърпам дявола за опашката, но при тази разлика, ако успеем да издържим Локомотив Металекс Билд, ще премине в така жадувания трети кръг на турнира за купата на Европейската хандбална федерация. Само 11 минути са изминали от началото на двобоя. Добро начало, определено добро начало за нашия отбор. Разиграват сега холандците. Бейерс. Центъра е Керштен. Отново Бейерс. Капитана през куп от ръце. Дик Тайп бележи втория си гол. 7-5. Сега Христо Йорданов избърза, бе и задържан. Чувате сега вече мощната военна намеса. Наистина получава се интересна атмосфера тук в зала Конгресна. Този път обаче позакъснаха с развитието на атаката си варненци и възможност сега за холандците. Марко Бейерс добре блокиран от Христо Йорданов. Опитва се през центъра Яспер Снайдерс да пробие. Капитана Казаков добре се справи. Веднага остава мястото с Емилен Стоянов, който е по-висок и ще се бори с гиганта в отбора на Крас. Нико Адмирал. Ще проверя на почивката, уважаеми почитатели на спорта, точно колко е висок, но то се вижда. Със сигурност е над 2,15. Нашият най-висок играч е под 2 метра, така че представете си каква е разликата, но ще се борят нашите момчета, няма друг избор. Добро отсъждане сега на турските рефери. Даваслигил и Пала. Миро Ватков избърза тук, не прецени в крачка. Добре излезе и стражът на гостите Мартин Капал. Добре е, че топката продължава да е в наше владение. 14-та минута от началото на тази среща, която наблюдавате единствено по телевизия МСАТ. Много важна, бих казал, за развитието на клубния ни хандбала и защо не и за националния, имайки предвид много добро изпълнение на Веско Станков, който влезе преди секунди и макар и трудно, топката все пак премина гол линията. 8-5 за Локомотив Металекс Билд. Припомням, в първата среща варненския отбор загуби само с 2 гола, 22-24 и днес му е необходима победа поне с 3 попадения или минимум 2, но пък холандците трябва да отбележат по-малко от 21 гола. Изстрел сега на гиганта Адмирал. Иван Иванов успя да избие. Добра игра в защита на Милен Стоянов. Намеси се добре и Иван Иванов. Христо Йорданов. Виждате как пресират нашите още в половината на българския отбор. Милен Стоянов. Много изгодна позиция.
шанс за нас. Топката е в Христо Йорданов. Веселин Станков. Изчакваме. Виждаме, че старшите на гостите Петър Портенген е готов да вземе тайм-аут. Още в средата на това първо полувреме. Очакваме още от Христо Йорданов, който е един от лидерите на отбора. Виждам, че пасив. Да, пасив. Ето. Закъсняхме отново с завършващата фаза. Много избързаха този път турските рефери. И късмет. Тук Марко Берес хвана неподготвен Иван Евелов, но топката премина на сантиметри. Тук е играта. Сега още изстрел на капитана Казаков. И много важен гол. Казаков открива своята голова сметка. Варненския отбор води с 9-5. И това предизвиква наставника на гостите Петър Портенген да вземе първия си тайм-аут. 15 минути от началото на двубоя. Локомотив Металекс Билд 9. Крас Волендам от Холандия 5. А ние ще се насладим отново на изпълнението на мажоретките, които също са бурно аплодирани от публиката в зала Конгресна. Със сигурност вече над 1000 души. Грязани победа, Горки с 3 гола, а вече водим с 4. Край на прекъсването. Край на прекъсването. Да видим сега как ще отговорят хамбалистите на Крас Волендам на подема на домакините. Добре, но шутър Светло Бошков. Веско Станков ще успее ли да надбяга? Да, надбяга и бележи много важен гол! Веско Станков, втори гол, 10-5. Много добра серия на българския шампион. Ако успеят и още малко да увеличат аванса си или поне да успокоят играта до момента. Сега много технично изпълнение на Том Шулдер. Има там известно напрежение между него и Светло Бошков. Много провокативен играч се доказва до момента, че е Том Шулдер. За трети път влиза в саморазправа с играча на противника и с съдиите. Все пак успя да спечели дуспа, която Марко Берс реализира за третото си попадение. 10-6. Все още комфортна преднина за българския отбор. Веско Станков разпределя атаките в момента на мястото на Чавдар Чернев. Сега удар на Миро Ватков над градата. Не трябва да допускаме. Тук обаче ще има 2 минути. Да. Задържа за фанелката Христо Йорданов. Противников играч и напуска терена. Тежки минути за нашия отбор. Следващите 2 минути ще играем с човек по-малко. Да видим дали ще успеем да удържим добрата преднина. Много бързо капитана Дик Тайп отбеляза трети свой гол и седми за отбора си. 10-7. Смяна ще потърси Евгений Китанчев. Милен Стоянов ще отстъпи мястото си на Пенчо Рачев. Много силна лява ръка има Пенчо Рачев. И дали ще успее да поразнообрази малко атаката на варненци. Все пак не трябва и прекалено дълго да разиграваме. Видяхме, че са много строги към бавното разиграване турските рефери. И много бързо вдигат пасив. Ето виждам, че един от тях и двамата вече са го направили. Трябва да стреляме. И щастлив малко, щастлив гол на Миро Ватков.
Четвърти гол за него, 11 за Локомотив. Отново 4 гола аванс. 11-7 за Локомотив Метал Ексбил. Много силен отново капитана Дик Тайп. Я му трябва по-сериозно внимание да му обърнат нашите играчи. 11-8. Атака за Локомотив. Остава 12 минути до края на първото полувреме. Водим само с 3 гола. Очакваме всеки момент и Христо Йорданов да се завърне на полето, да бъдат по 6 души двата отбора. Нарушение сега на номер 9 Амел Мухич, който е най-низкият в състава на Крас Волендам. Пенчо Рачев. Дали ще стреля? Добре е блокиран там. Миро Ватко се измъкна пред центъра към Ветко Станков. Отново се забавихме вече за трети път. Не трябва по толкова наивен начин да допускаме крачки тук според мен. Линия от царя на Амел Мухич. Добре, че се стръкни в двете половини. Турските съди изяда Васнегил и Рифат Пала. Много строго гледа и дежурния делегат на ЕХФ, руснака Михаил Киселев. Добре се измъкна. Ще бъде ли признат? Да, много добро изпълнение на Веско Станков. За момент се спогледаха двамата съдии, но в крайна сметка признаха гола. 12-8 за Локомотив, 20 минута от началото на матча. 10 до края на тази първа част. През центъра сега оставен сам. Виртуозна намеса на Иван Иванов след удара на Том Шилдер. Но Шилдер е бил фаулиран секунда преди да нанесе удар към вратата на Локомотив. Тактическа смяна. Вратарят Пламен Иванов ще замени колегата си Иван Иванов. Знаем, че Пламен, ако има ден наистина, може да отчае противниковите нападатели при изпълнението на дуспите. Да видим дали ще успее сега. Марко Беер, срещу него Пламен Иванов. Не успя. Беерс бележи четвъртия си гол. 12-9. Завръща се Иван Иванов, или както е по-известен тук с прякора си Змея, на вратата на българския шампион. Наистина, надявам се, че наблюдавате добри изпълнения. Много добро сега и на Христо Йорданов. Първи негов гол, изненада вратаря Мартин Капел. 13-9. Добре поддържаме за сега. Много добро отсъждане. Наистина, макар и обладяна във въздуха, бе стъпил Амел Мухич на крайната линия. Иска крачки. Крачки тук на наставникът на холандския тим Петър Портенген. Няма кой да му ги даде. Отново Христо Йорданов в центъра и капитана Казаков е фаулиран. Ефектно падане има Станимир Казаков. До момента обаче не се влияят от тези негови изпълнения съдиите. Много добро сега изпълнение. Извиси се, набра се, както се казва Веселин Станков. Мощен удар, но напречната града спаси Крас Волендам. Сега и дясната града. Мал шанс. Две гради за разстояние на 10 секунди. Но и това го има в играта. 22 минута от началото на двобоя. 13-9 за Локомотив Метал Ексбилд срещу Крас Волендам от Холандия. И този резултат за сега ни праща в третия кръг. Сега обаче пак играта помогна на нашия отбор. Всичко се връща. Пред центъра. Не. Милен Стоянов. Малко по-чевръсто трябваше. По-бързо трябва да се организираме. Чувате подкрепата на публиката. Наистина страхотна е варненската публика, не само на хандбала. Надявам се, сте видяли на световната волейбол, какво показва тя. Сега го доказва за пореден път, макар и в по-малко известния като спорт хандбал. Пропиляхме обаче една добра атака. Сега трябва по-добре да се организираме в защита. Дик Тайп не трябва да бъде оставен толкова сам. Поне когато наближи 7-я метър.
През центъра и тук малко спорно, но все пак нарушение за Крас Волендам. Но пак виждам, че има пасив. Пасив, трябва да стрелят холандците. И за съжаление Бари Кундърс бележи първия си гол за 13-10. И прави резултата 10-13. Ние сме в пълен състав и би трябвало да задържим тези минути на подем, които имахме преди малко. Момчета, искаме темпо, искаме голове! Помагаме ни! Да видим кой вариант за атака ще изберат сега българите. Много добро изпълнение на Христо Йорданов. Буквално издригна с безпощадната си поразяваща лява ръка. Бележи втори гол и сега прави резултата 14-10, но се сблъскат там с Марко Беерс. Да видим какво точно ще бъде отсъждането. Беерс също бе виновен, тъй като връхлетя буквално върху Йорданов. Нямаше как да реагира по друг начин. Препречване. Искат наказание от холандския щаб. Разминали се. Кирчо Василев също настоява за силова атака. Крайна сметка соломоновско решение на Рифат Пала. Сега обаче добре се измъкна Том Шилдер. Втори гол за него. 14-11. Фаулиран бе Светли Бошков. За 2 минути е отстранен Яспер Снайдерс. Поизнерви се играта в тези последни минути. Възможност за повече изява, тъй като и двата отбора са човек по-малко. Повече пространство пред тях. Миро Ватков промъква се през двама. Фаулиран от Ян Бонд с номер 14, който влезе преди малко. По-малко от 6 минути до края на полувремето. Тук бележи ни гол. И сега минута на разконцентрация. Миро Ватков, Чавдар Чернев не се разбраха. Можехме да завършим успешно тази атака. 5 минути до края на това първо полувреме. Все още водим с 3 гола, което е добре, пък но и нож с две острията. Груба грешка в защита и Патрик Керстен бележи гол. Спорове за крачки там, но след като се обърне колата, пътища много. 14-12. Равенство в двата мача до момента. Миро Ватков. Силова атака срещу Ян Бонд. Загубиха инициативата българските хандбалисти. След аванс от 4 гола, вече само 2, а и топката е във владение на противника. Трябва да се мобилизират в тези последни минути на първото полувреме. Иначе много трудно ще наваксат. Марко Беерс. И нашите игра честно. Хълбоче изстрел сега на Марко Беерс. Добра игра на Иван Иванов. Отби 100% гол. Милен Шадов в игра. Отборен пълен състав. Пропуснаха тук холандците. Ще бързаме или ще организираме добра атака. Миро Ватков за втори път греши. Бива да се допускат такива грешки в толкова важен двубой. Трябва да се стегне. И холандските отборен пълен състав. И двата отбора вече са с по 6 души на терена. Много технично изпълнение от Том Шилдер. И разликата е само един гол вече. 14-13. Тази 27 минута.
Сега обаче Чавдар Чернев добре елиминира и вратаря, и защитата, но топката мина над вратата. Жалко. Много пропуски в тези последни 2-3 минути, които стопиха комфортната ни преднина и вече авансът е минимален. Само един гол. 3 минути до края на това първо полувреме. Среща реванш от турнира за Купата на Европейската хандбална федерация. Втори кръг, която наблюдавате единствено по телевизия МСАТ. Пасив трябва да бъде дигнат, според мен. Да. Да видим, ще бъде ли признат? Да. Патрик Керстен, втори гол и равенство. 14-14. Четири поредни гола и нямаше друг изход. Прекъсване за нашия тренерски щаб. Очаквам сега Кирчо Василев и Евгений Китанчев да внесат необходимите корекции, отново да се върне в матча. 2 минути и половина преди края на това първо полувреме. Тайм-аут за Локомотив Метелекс Билд. Надявам се, че са успели да намерят правилната игрова постройка нашите хандбалисти и да завършат с мажорен тон това първо полувреме. Христо Йорданов добре финтира там. Светло Бошков към Милен Стоянов. Хубав изстрел сега на Милен Стоянов. Първи негов гол. 15-14 за българския отбор. Ще успеем ли да се оттеглим с аванс на почивката? Това ще разберем през последните 90 секунди. Капитана Дик Тайп в центъра. Изстрел Иван Иванов спасява с бързо за контратака. 3 на 1. Христо Иданов. Светло Бошков сам и бележи. Много важен гол на Светло Бошков и отново аванс от 2 гола. 16-14. Добре, тук добре. Набързо успяхме да си върнем аванса от 2 гола. Сега е много важно как ще се противопоставим на това нападение на холандците. Марко Беерс към Дик Тайп. Поразколебани са холандците. Трябва да използваме това. Дик Тайп през центъра. И тук произтървахме Том Шилдер. 16-15. 50 секунди до края. Чернев! Добро изпълнение Чавдар Чернев. Четвърти негов гол. 17-15. Сега обаче според мен холандците ще играят за време и ще атакуват последните няколко секунди, за да нямаме възможност ние за атака. И пък може и да избързат. Капитана им Тайп, Марко Беерс. Отново Тайп. Тук можеше да бъде чул съдийския сигнал. След дрибъла на Патрик Керстен не прозвуча. Не го забелязаха явно. Няма да имаме време за атака. Дали обаче ще спрем тяхната? Да. Иван Иванов, дълъг пас към Светло Бошков. 5 секунди до края. Светло Бошков ще успее ли? Греда! Тази греда! И така завършва това първо полувреме. При резултат 17-15 за Локомотив Метелекс Билд срещу холандския Крас Волендам. Среща реванш от втория кръг на турнира за Купата на Европейската хандбална федерация, която наблюдавате пряко по телевизия МСАТ. След кратко прекъсване
с което ще ни наблюдавате с програма от студиото. Ще се върнем отново да ви предадем и второто полувреме. Преди обаче да се разделим, ще има изпълнение на 7-метрово хвърляне. Наистина невероятно, лично аз пропусна кога стана това. Все пак удобен момент за нас. Христордов и гол! 18-15. Идеален завършък на това първо полувреме. 18-15. Така се разделяме след тези първи 30 минути и след кратко прекъсване ще се върнем отново тук в зала Конгресна, от което ще предадем и второто полувреме, този интересен двубой. Емоции с мажоритния състав на хуманитарната гимназия Константин Преставски в музикалната връзка. Здравейте отново, почитатели на спорта. Включваме се пряко от зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна, откъдето ще ви предадем второто полувреме на срещата реванш от турнира за купата на Европейската хандбална федерация между българския шампион и носителя на купата на страната Локомотив Металекс Билт от Варна и холандския Крас Волендам. След първите 30 минути българският първенец се води с 18-15, а след загубата в първата среща с 22-24, тези три гола вече ни класират в следващия трети кръг. Дай Боже да успеят да удържат тази предина, защото да не я и увеличат. Много добре ще различават и двата противника. С синьо-черен екип са нашите момчета. На вратата с номер 12 Иван Иванов, четвърти Кара Стоянов, 15 Йорданов, 5 Чавдар Чернев, 8 капитана Станимир Казаков, 20 Милен Стоянов и 6 Светослав Бошков. Холандският тим в бяло-оранжев екип. На вратата с номер 12 Мартин Капал. Пред него с номер 9 Амел Мухич, с номер 4 Патрик Керстен, с номер 7 Марко Беер, с номер 8 Том Шилдер, номер 10 Яспер Снайдерс и номер 18 Бари Кундерс. Съдии на днешния двобой турската бригада Зия Даваслигил и Рифат Пала, дежурен делегат на Европейската федерация по хандбал руснакът Михаил Киселев. Над 1000 души са тук в зала Конгресна, които подкрепят неистово, бих казал, своите любимци. Надявам се така да продължат и през второто полувреме. И ето начало на това второ полувреме, което всички стискаме палци да се окаже и победно за нашия отбор. Виждаме сега, че в залата вече пристигна и съпругата на спортно-техническия директор Кирчо Василев, Надя Василева, и сина му, който пък е една млада надежда в варненския футболен клуб Спартак, Иво Кирчев, които също ще стискат палци за нашия отбор. Много добре изпълнение още в самото начало на Милен Стоянов. Буквално изригна Милен Стоянов за втория си гол и 4 гола аванс за българския отбор. Сега обаче много бързо допуснахме капитана на холандците Дик Тайп да отбележи четвъртото си попадение за 19 на 16. Виждате, че само секунда ни внимание и отпускане. Сега отново не се разбрахме в нападение. Амел Мухич, контратака, ще успее ли Чавдар Чернев? Много хитро го изигра. С тяло парира атаката на Мухич, който не се усети да падне за дуспа. Холандците обаче не са свикнали на такива приеми. За наше добро, разбира се. 19 на 16. 32 минута на двобоя. Чернев пред центъра. Христо Йорданов ще успее ли? Опита комбинация с Казаков. Нарушение. Продължава подкрепата на публиката. Много неразчетена игра там на капитана Казаков.
Сега обаче точно той бе фаулирал от Том Шилдер пред погледа на Зия Даваслегил, който е категоричен дуспа в полза на Локомотив Металекс Билд. Окуражаваме ли номер 14? Миро Владков ще успее ли? Да, много типично изпълнение. Пети гол на Миро Владков, 20-16. Водим с 4 гола. Добре започва това второ полувреме. Трябва обаче да играят нашите на 100% до края на двубоя. Надявам се, че са го осъзнали. Изненадващ изстрел на Марко Бейерс. Точен е. Пети негов гол, 20-17. Много лесно допускаме да ни бъде върнат гола. Милен Стоянов пред центъра, блокиран там от Том Шилдер. Смяна капитана Казаков на мястото на Владков. Имаме още резерви на скамейката. Йордан Михайлов е там, третия разпределител. Димитър Пламенов също е една от младите надежди. Пенчо Рачев. Много добро изпълнение отново на Милен Стоянов. Разигра се Милен Стоянов. Трети негов гол, 21-17. Трети гол на Милен и 21-17. Прекъсване, за да бъде почистена настилката в залата. Подобена е играта с топката, владение за Крас Волендам от Холандия. Амел Мухич към Керстен. Капитана Диктай през центъра. Отново Керстен. Добра игра сега. Тук се престараха малко. Най-вече Рифат Пала. Можеше и да не отсъди. Добра игра обаче отново на Христо Йорданов. За втори път краднахме топката. Сам по левия фланг е Бошков. Ще го види ли Чернев? Не, към Милен Стоянов, който е точен. Трети пореден гол на Милен Стоянов и четвърти в неговия екип. 22-17. Най-голямата разлика до момента. 5 гола за българския шампион в тази 35-та минута. Не трябва да има нито миг отпускане. Кора в отбор са холандците. Силова атака. Добре го изигра Христо Йорданов. Много хитро бих казал. Контра Миро Владков сам. И гол! Нов гол! Миро Владков е точен. Шести негов гол. 23-17. Силни минути на Локомотив Металекс Билд. Неприятна контузия, обаче виждам, че е получил сега един от най-опитните играчи. Христо Йорданов на лявото рамо. Дано не се окаже сериозна. Пенчо Рачев готов да влезе веднага. Ще има ли смяна? Да, Пенчо Рачев. Пенчо Рачев с номер 11 заменя контузения Христо Йорданов. Можем само да се надяваме, че контузията на Йорданов да не е тежка. Много важен, той е барометър в българския отбор. Но той е мъжко момче, надявам се, че ще стисне зъби и ще довърши този изключително важен двубой. Сега промъкна през двама Бари Кундърс. Втори негов гол. 23-18. Чавдар Чернев. Мал шанс, но пък съдийски сигнал. Да, виждам се. Христо Йорданов отново застава на обичайното си място. Готов да влезе в игра. Ето, Вълчица връща се в игра. Нищо сериозно. Христо Йорданов с топката в момента. Чавдар Чернев. Не се разбраха нещо там. Нашите и след не особено силния удар. Мартин Капел отрази атака за холандците.
Много добро изпълнение с лява ръка на Патрик Керстен. Трети негов гол. Набързо върнаха две попадения. 23-19 хамбалистите на Крас Волендам. Лесно допускаме да бъде изкупен аванса. Буквално бе туширан сега нашия капитан Станимир Казаков от номер 8 Тим Шилдер. Ще има ли 2 минути наказание? Да. Много правилно решение на Зия Даваслегил. За 2 минути холандците ще играят човек по-малко. Няма за какво да се сърди Том Шилдер. Извърши това нарушение. И 7-метрово хвърляне. Или по-просто казано, дуспа за Локомотив Метелекс Билд. Миро Ватков ще успее ли сега? Резервният вратар е срещу него. Не е успял, обаче докопа отново топката и добавката е точен. Браво на Миро Ватков, не се отказа. Седми негов гол, 24-19. Юрон Вебер, втория вратар, спаси първият изстрел на Ватков, но при втория бе безпомощен. 37 минута на двобоя. Още цели 23 минути до края. Ще бъдем под напрежение. Ще успее ли Локомотив Метелекс Билд да удържи аванса си? Поне от 3 гола, който обаче в момента е повече. 5. Керстен не трябва да го оставят. Българските хамбалисти. Сега там имаше царена неправилна атака. Светло Бошков грубо, много грубо сдържал от Амел Мухич. А Бошков е неудържим по лявото крило. Ще има ли нарушение срещу Мухич? Не. Но пък дуспата не е напълно достатъчна. Естествено, трябва да се редуват изпълнителите на дуспи. След Миро Ватков, сега Христо Йорданов с лявата си ръка ще поразили отново вратата на Крас Волендам. Поразява я Христо Йорданов за четвърти път за този матч и за 25-ти за отбора. 25-19 за Локомотив Метелекс Билд. Отново комфортен аванс от 6 гола. 8 минути от началото на второто полувреме. Още 22 минути хамбални страсти. Добра игра на Кара Стоянов в защита, който също е длъжник все още. Не се е разписал в този двобой. Керстен. Нарушение на Христо Йорданов срещу Бари Кундърс. Отбори на пълен състав. Влиза най-високият адмирал Нико, номер 13. В игра, надявам се, няма как да не забележите, се появи гиганта Нико Адмирал, който успях да проверя. Има противоречиви данни, дали 2.16, 2.18, в крайна сметка не е толкова важно. Дълбочен изстрел, сега опита да изненада нашия вратар капитана Дик Тайп. Топката се отклони от крак на защитник и продължава да бъде във владение на гостуващия отбор. Бейерс към Тайп. Много добра игра на Христо Йорданов. Открадна тази топка. Ще комбинира или ще стреля? Невероятен пропуск на Христо Йорданов и той не може да си го обясни. Аз също, надявам се и вие. Можеше да комбинира, но така реши да стреля. И това се случва в хамбала. Все пак имаме аванс от 6 гола. Не можем да сме максималисти. 40-та минута, 20 минути до края на този двобой, който наблюдавате пряко единствено по телевизия МСАД. Среща реванш от втория кръг на турнира за Европейската хамбална федерация. Сега Никола Карастоянов не успя да изненада втория вратар Юрон Вебер. Но пък това прави капитана Дик Тайп. Пети гол за капитана Тайп. 25-20, който след попадението си падна на терена. Държи се за главата. Неволно, може би, е станало съприкосновението с Христо Йорданов, но много неприятно сега. Много неприятно, червен картон на Христо Йорданов и оставаме без един от най-важните си играчи до края на срещата. Нищо, аз
Много бързо стана тази ситуация. Сяда на резервната скамейка. Между другото, Йорданов също е пострадал през блъсъка с Дик Тайп. Можеше и да не бъдат толкова сурови турските съдии. Преигра малко Дик Тайп. Така се тръшкаше на терена, а сега го виждаме спокойно да се разхожда. Това влиза в играта. 25-20. Вече без Христо Йорданов, Кирчо Василев и Евгений Китанчев. Виждам ги да дават указания да успокоят малко темпото. Хамбалистите на Локомотив Металекс Билд. Пенчо Рачев ще замени Христо Йорданов, който все още получава медицинска помощ от Тони Бакалова. Милен Стоянов, Светло Бошков. Човек по-малко са нашите. Пенчо Рачев измъкна се там добре. Много грубо бе спрян от номер 10 Яспер Снайдерс. Само 9 метрово хвърляне. Кара Стоянов, отново Пенчо Рачев. Блокиран тук отново Снайдерс. Наивно допуснахме да ни отнемат топката. Сега холандците са на ход. Керстен към Снайдерс. Марко Беерс към гиганта Нико Адмирал, който бележи първия си гол. 25-21. Отново два поредни гола на Крас Волендам. Трябва всеки момент да се появи шестия наш полеви играч. Печели им време, но фаулиран бе Светло Бошков от Амел Мохич. Много интересно надиграване между двамата най-ниски състезатели в двата отбора. Амел Мохич и Светло Бошков. За сега двубоят персонален е спечелен убедително Светло Бошков. Миро Ватков се завръща в игра. А 7-метровото хвърляне за нарушението срещу Бошков ще изпълни Чавдар Чернев. И шанс. Топката от крака на Юро Вебер. И излиза в аут. 21-25. Атака за холандския отбор. Снайдерс. Керстен. Сам е оставен непокрит и много технично изпълнение. На Бари Кундърс. Трети гол. 25-22. Три поредни гола. Много време има още до края. 18 минути. Застрашително намалява авансът на Локомотив Металекс Билд. Най-сетне 6 човека сме на терена. Трябва да завършим успешно тази атака, ако искаме да запазим по-спокоен, ако мога така да нарека, аванса ни. За съжаление обаче грешка в разиграването. И отново даваме възможност на Крас Волендам да ни доближи максимално. Грешка да ще използва и Никола Карастионов към Светло Бошков сам. Добра контратака и гол на Светло Бошков. Трети негов гол, 26-22. Том Шилдер сам реши да пробива. Отново Кундърс е сам на левия фланг. Карастионов го изпуска там. Керстен отказа се да стреля. Марко Беерс. Добре срещу него Пенчо Рачев.
Твърдо така трябва да се атакуват холандските нападатели, но пък това двуметрово чудо на природата Адмирал няма как да бъде спряно, дори от двама наши играчи. Добра игра на Иван Иванов, топката обаче отново за холандците, неуспешно. Линия според мен трябваше да бъде отсъдена там. Но преди нарушението на Шелдер, фаула е извършил Чавдар Чернев. И Марко Берс ще изпълни 7-метрово хвърляне в полза на Крас Волендам. Срещу него Иван Иванов. Без повтаряне Марко Берс. 6-ти гол. 26-23. Далеч по-резултатен е този двубой от първата среща между двата отбора, което, както вече знаете, завърши с 2 гола предина за холандците, 24-22. И именно за това е важно днес да победим поне с 3 гола, сколкото водим и в момента. Бърза комбинация сега. Силно докосване. Чернев, Рачев, отново Чернев. Последния момент бе задържан от най-високия състезател Никола Адмирал, който и да се държи за главата. Не, отстранение номер 10 Яспер Снайдерс, без значение. Гиганта също напуска Адмирал. Наказан е Снайдерс. А в игра ще наблюдаваме с номер 11 Франк Вебер, може би за първи път. Началото на срещата, тази 45-та минута. Топката е притежание на Локомотив Металекс Билд. Никола Карастоянов превива се там Терена. Пропусна да отбележи, а сега може би получи и контузия. За десния глезен се държи. Като че ли стъпи на криво. Водим с 3 гола. Не е сериозна контузията на Карастоянов, отново е в игра. Топката обаче е във владение на холандския отбор. Керстен към току-що влезлия Вебер. Да уточним, че номер 11 Вебер и вратаря Юрон Вебер са братя в Крас Волендам. Не че толкова не интересува. Добра игра на Иван Иванов. И трябва да бързаме сега. Според мен трябва да разиграем по най-добрия начин. Карастоянов не посмя да атакува за втори път. Чернев, Пенчо Рачев към Миро Ватков. Фаулиран от Вебер и Дуспа. Безспорна Дуспа. Ще има и 2 минути наказание на Франк Вебер. Много интересен момент. Холандците остават само с 4-ма. Мисля, че сега е нашия шанс да нанесем завършващия удар в този матч. Точен е Милен Стоянов. Петия си гол. Бележи той и 27-23, а холандците с 2 души по-малко на терена. Трябва да ги пресираме. По-малко 15 минути до края. А в никакъв случай не трябва да допускаме и гол. Без гол. Пасив трябва да бъде отсъден. Да, ето го пасива. И възможност сега да разиграем. И много неприятна грешка в такъв важен момент на Чавдар Чернев. Трябваше да се развием атаката бавно, методично и да стигнем до гол. Вместо това отново даваме възможност на холандците да бавят времето, да чакат влизането си поне на 5-ти играч. А дори сега без малко да не отбележат гол. Нарушение сега в атака на Бари Кундърс. Вече са 5-ма холандците. Все още сме с човек повече на терена. Пенчо Рачев между 3-ма. Тук
бих казал, спорно отсъждане и виждаме как бурно реагира на решението Петър Портенген, старши треньор на Крас Волендам. Получава жълт картон за апострофирането към турските рефери. Рифат Пала му показа картона. Все още сме човек повече. Трябва да се възползваме от това. Чернев, Милен Стоянов, греда. Нелепи грешки, бих казал. Вместо да поведем с 5 или 6 гола, отново разликата е само 4, а холандците отново пък ще играят за време, докато се появи гиганта Никола Адмирал, който е готов да влезе и влиза вече. Равенство, числено равенство на терена по 6. Минутата е 48-12 до края. 27-23 за Локомотив Метелекс Билд. Добър резултат за сега. Крачки на Марко Беер, този път бяха забелязани. Контра Светло Бошков между 4-ма. Нямаше как да бъде по друг начин. Избърза Светло Бошков, трябваше да изчака своите съборници, но пък тук бих казал реферът Зияд Даваслигил се смели над Светло Бошков, отцари топката да остане във владение на нашия отбор. Веселин Станков с номер 9. С двама разпределители сме вече на терена. Чавдар Чернев и Веско Станков. Не успя обаче Милен Стоянов. Станимир Казаков. Тактическо нарушение, да успеят да се прегрупират нашите в защита. Капитана Казаков бъде каза за 2 минути. Отборно Локомотив човек по-малко. Сега отново неприятно наказание на капитана Станимир Казаков. Оставаме с човек по-малко. Да видим как ще се справим. До момента зле. Марко Беер, седми негов гол. 27-24. За наше щастие напусна гиганта Адмирал. На негово място Вебер. Франк Вебер. Чавдар Чернев задържан. Чавдар Чернев обяснява, че не е чул съдийския сигнал. Чернев, очакваме гол от тебе. Милен Стоянов към Чавдар Чернев. Светло Бошков. Милен Стоянов. Най-сетне Милен Стоянов. След 3 поредни пропуска се разпитва за 6-ти път. 28-24. Много важен гол. 10 минути до края. Ще успеят ли варненските хандбалисти да ни зарадват с успех, като преминат и станат първия български отбор в евротурнирите, достигнал трети кръг на ЕХФ. Добра игра сега на Веско Станков. Успява отклони топката. Продължава да атакуват холандците от Крас Волендам. Марко Беерс към Дик Тайп. Керстен. И отново няма как да бъде спрян. Този Нико Адмирал. Втори гол за високия 218 см. 28-25. Все още сме с 5 полеви играчи. Милен Стоянов. Греда, мал шанс тук. След силния изстрел на Милен Стоянов. Върши се Станимир Казаков в много важен момент да помогне на защитата ни при тази поредна холандска атака, която трябва да отразим. Двама души е ангажирал около себе си Никола Адмирал.
Дик Тайп пред центъра. Керстен. Марко Беерс ще стреля ли? Не. Отново Керстен. Пасив, да. Пасив. Учудващо холандци тук се унесоха в разиграване. Добре дошло за нас. Милен Стоянов към капитана Казаков. Фаулиран от Керстен. Много ще ни е трудно в тези финални минути. Миро Ватков заменя Милен Стоянов. Атака на Локомотив. Мирослав Ватков игра. Трябва с по-бързи изненадващи пробиви да завършим нашите атаки, иначе при това постепенно нападение и тази стена от двуметрови хандбални гиганти. Сега обаче Веселин Станков направи точно това, за което ви говорех. През куп от играчи, ниско долу, долният десен ъгъл отбеляза своя четвърти гол и отново успокоява предината 29-25. Марко Беерс между двама. Грубичко тръгна в атака Беерс. Отново той изненада Иван Иванов. Марко Беерс е точен, 8-ми гол. Не напразно е отбелязал 11 гола в първия двобой. 29-26. Отново допускаме лесно да ни бъдат отбелязани попадения. При това развитие на резултата, при каквато и да е победа, не ми се мисли после този вариант, но все пак съм длъжен да го кажа, с 2 гола разлика. Напред ще продължи холандския отбор. Сега отново пропуск на Чавдар Чернев. Сега обаче поддържаме спасителната разлика от 3 гола. 7 минути до края. 3 гола преднина за Локомотив Метелекс Билд. 6-1. Марко Беерс. Дик Тайп. Керстен. Непокритие оставя Марко Кундерс. Бележи четвърти гол и неприятното вече е факт. 29-27. Аванс за Локомотив, но при този резултат, повтарям, напред ще продължи холандския Крас Волендам, тъй като е отбелязал повече голове на чужд терен. Но има време и се надявам българите да отбележат. Това прави сега Станимир Казаков. Много важен гол на капитана. 30-27. Трябва сега да се справим с тази атака на холандците. Напрежението вече достига връхната си точка. Трябва и Иван Иванов тук да извади, както само той може да го направи, някой топовен шут на противника. Както сега го сторва. Браво на Иван Иванов! Невероятна намеса на нашия вратар. Трябва да се успокоят нашите и да забележат така решаващия четвърти гол. Светло Бошков недоволен, че не комбинират с него по лявото крило. Публиката също е на крака. По-малко от 6 минути до края. 30-27. Българи юнаци скандират тук феновете на хандбала в зала Конгресна. Среща реванш, която наблюдават единствено по телевизия. Сега турнира за Ехев. Веско Станков. Много решително попадение на Веско Станков. Браво, мобилизираха се нашите момчета. 31-27. Имаме също и тайм-аут. А и смени могат да се правят. Сега Веско Станков. Тактическо нарушение. Трябва да удържим този аванс. Керстен през центъра. Непокритие оставя Марко Беерс и бележи. Тук нямаше да се справи Иван Иванов. 31-28. Не трябва да пропускаме наша атака. Веско Станков към Чавдар Чернев. Добре блокиран Чернев от Том Шилдер. Милен Стоянов напуска на негово място. И ето го този тайм-аут. По-малко от 5 минути преди края Евгений Китанчев и Кирчо Василев взимат тайм-аут, за да начертаят, надявам се, печелившата тактика за тези последни решителни 5 минути.
Горемки. Ще направим и последните 5 минути за лаветата. Къде да ви локомотив? Край на прекъсването. Топката е в владение на българския шампион Локомотив Металекс Билд, който трябва да завърши успешно тази атака. Чернев, Миро Владков. За съжаление, добра игра на вратаря Юрон Вебер. И той може би не знае как спаси тази топка, но фактът си е факт. Сега обаче сгреши Марко Кундърс идеално. Спокойно трябва да запазим присъствие на духа. По-малко от 5 минути до края. Миро Владков. Веско Станков. Към Чавдар Чернев. Успя се пак Чернев, макар и фаулиран от Яспер Снайдерс. Тактическо прекъсване, глътка отдих за хамбалистите. 4 минути до края на този мач. Малко повече от 4 минути до края. Локомотив има спасителния аванс от 3 гола, който го класира за сега. За третия кръг на ЕХФ, отбор, който ще стане исторически в историята на този спорт в клубните турнири. Веско Станков, много добро изпълнение! Вдига залата на крака! 6 гол на Веско Станков! 32-28! Веско е невероятен! 32-28! Холандците сега в атака. И Марко Беерс, много бързо. 10-ти гол на Марко Беерс. 32-29. Нищо, само трябва да поддържаме и да завършим успешно нашите атаки. При тази размяна на голове надявам се ще успеем да изберем печелившата тактика. Миро Владков. Чавдар Чернев трябва да завърши успешно тази атака. Чернев, Веско Станков. Закъсня. Без държан от Марко Беерс. Трябва да стрелят. Очаквам всеки момент да дигнат ръка за пасив турските рефери. Миро Владков. Чавдар Чернев. Изстрел. Спасява Юрон Вебер. Много важен момент сега. По-малко от 3 минути до края. Само 3 гола аванс. Трябва тук да се организираме в защита. Чавдар Чернев персонално ще покрива Марко Беерс. 2 минути и половина до края. Водим с 3 гола. Дик Тайп. Том Шилдер. Линия на Том Шилдер. Няма какво да протестира. Много важен момент. 2 минути и 20 секунди до края. 32-29 за Локомотив Металекс Билд. Мирен Стоянов на негово място, Станимир Казаков. Тук наистина трябва да се отбележи гол във вратата на Вебер, за да бъдем спокойни до края. Дигат ръцете холандците, високи, повечето над 2 метра. Чавдар Чернев, Веско Станков. И много добро изпълнение на Веселин Станков. Много важен гол на Веско Станков. 7-ми негов гол. Великолепен мач на Станков. 33-29. Непокрит сега обаче Бари Кундърс и веднага връща интригата в матча. 5-ти гол на Кундърс. 33-30. Минута и 30 секунди. 90 секунди делят Локомотив Металекс Билд от класирането в третия кръг. Поредният Рубикон, поредната възлова атака, която трябва да бъде завършена. И то успешно. Веско Станков. Комбинация. Чавдар Чернев между двама. Фаулиран. Светло Бошков непокрит на лявото крило. Тече времето. Ако отбележим гол, надявам се всичко вече ще е приключило. Милен Стоянов. Кой ще стреля? Много важен момент. Чавдар Чернев сам. Добра игра на Юрон Вебер и 7-метрово хвърл. Дуспа за Локомотив Металекс Билд. Нарушението е извършил номер 10 Яспер Снайдерс. Добре, че тук Зияд Давеслигил, турския рефер,
бе наблизо и видя това нарушение. Спорове от холандския щаб, няма как, но пък Милен Стоянов трябва да го превърне в гол. Това 7-метрово хвърляне, ще успее ли? Да! Точен е! Милен Стоянов, седми гол! 34-30. Дори да допуснем един гол не е фатално. Марко Берс, нарушение на Милен Стоянов. Да, така трябва нарушение. Сега Керстен разправия, която не е приятна, разбира се. Поздърпаха се малко играчите на двата отбора. Виждам, че и публиката скача тук. Президентът на федерацията Александър Евтимов отива да ги успокоява. Да. Нерви, излишни нерви. 37 секунди до края. Отстранен е Патрик Керстен. Заслужено, разбира се. Некоректна постъпка, която няма нищо общо с фейрплея. Смяна. Казаков игра на мястото на Веско Станков. По-високи, разбира се. Трябва да вдигнем нивото на защитата тук. 37 секунди. 34-30. Голяма драма в Двореца на културата и спорта във Варна. Надявам се с успешен край за нас. Тайм-аут сега за холандците. Петър Портенген. Има право на прекъсване холандският треньор, който събира целият отбор на терена. Много нестандартен тайм-аут. Същото правят Кирчо Василев и Евгений Китанчев. Наистина напрежението вече е кулминация. Публиката в залата над 1000 души е на крака. Виждам, че дори 1500 може би, които подкрепят българския шампион и стил на Купата на страната, който е пред исторически успех да премине в третия кръг на турнира за Европейската хандбална федерация. Нещо, което до сега никой друг български отбор в този спорт не го е правил. Наближава края на това прекъсване. Надявам се Кирчо Василев и Евгений Китанчев са дали своите указания как да завърши този двубой или по-точно как да завършат възпитаниците на Локомотив тази среща. Край на прекъсването. По 5 са и двата отбора, така и ще завършат този двубой. Високият Нико Адмирал. Времето, ето сега очакваме часовникът, електрическият часовник да бъде върнат. Тук виждаме намеса на руския делегат Михаил Киселев, който показва, че ръчно ще измерва времето до края. Допълнително се наелектризира обстановката тук. Отказа електронната уредба. Спорят нещо холандците там. Чакаме да завърши този наистина драматичен матч и то за успешно за нас. Михаил Киселев обяснява, че ръчно ще измери. Една секунда добави Киселев. Не знам откъде я взе, но както и да е. 38 секунди ще бъде измерено времето ръчно до края. И това не се бе случило, но какво да се прави? Топката е в владение на холандците. Номер 8. Том Шилдер, предполагам към Адмирал, който ще стреля. Аут! И това може би е края. Секунди. Текат секундите и 4 гола аванс за Локомотив Метелекс-Билд. Трябва само да пазим времето. Чувате как публиката отборява тези секунди. Светло Бошков. Добра атака. Грешка. Капитана Дик Тайп. Не трябваше да допускаме тази грешка. Том Шилдер. Бележи, но това не е фатално. 6 гол на Шилдер. 10 секунди трябва само да задържим. Тази топката. Остават 5. До края трябва да пазим топката. 3, 2, 1. И край! Локомотив Метелекс-Билд победи състава на Крас Волендам с 34-31. Виждате неистовата разлот на президента на федерацията и спонсор на отбора Александър Евтимов. Всичко е на терена. Локомотив Метелекс-Билд направи историческа победа, като се класира за третия кръг от турнира за Купата на Европейската хандбална федерация. Двубой, който наблюдавахте единствено по телевизия МСАТ. Историческа победа. Варненския Локомотив Метелекс-Билд, след като спечели шампионата и Купата на страната, вече е в третия кръг на турнира за Купата на Европейската хандбална федерация. Наистина невероятно хандбално шоу. Заслужават тези момчета да напишат новата история на българския клубен хандбал.
Честито, момчета! Истински хамбален празник! Цяла концерта на средата на културата и спорта! Европейския ден на Варта! Надявам се, сте останали удоволни от това, което видяхте. Локомотив Металист Брюкс, да повторя още веднъж, победи холандския крас Волендам с 34-31 и се класира за третия кръг на турнира за купата на ЕХФ. Това бе всичко за днес. Пожелавам ви приятни минути с нашата програма.